Здравейте, приятели на книгите и игри! Аз съм Алторо и днес ще споделя с вас мнението ми за книгите и игри, излезли през миналата година, 2025. Успях да изчита всички от тях, като дори се наваксах с поредицата на Самотния вълк, Магна Кай сериите, за да мога новите книги, които излязаха през 2025, да мога да ги оценя в пълния им блясък. И искам първо само да уточня няколко неща. Какъв ще е формата на това видео, какво може да очаквате, какво да не очаквате в него. Първо ще говоря много кратко за всяка книга и игра. Искам това да бъде просто споделяне на мнение, това няма да бъде детайлен анализ на книгите. Просто ще ви кажа горе-долу как оценявам дадените книги и съответно защо, но няма да задълбавам. И другото, което е, това е лично мнение. Всеки може да го приеме както иска. Има напоследък много разговори. Защо се дават тези мнения, с какви цели, такива дълбоки користни планове, ама как може да има негативна критика за един жанр или за една форма на изкуство. За мен важното е да има много разговори за книгите и игри, както и за всяка форма на изкуство. Това е част от фенщината за тях. За мен е важно да казваме искрените си мнения. Съответно, разбира се, всеки трябва не е просто да чуе едно мнение и да каже, окей, нали, това го отписвам. Колкото може повече да прочетете, да разгледате, ако наистина обичате жанра, ако обичате това хоби. Вижте ги нещата, може да сами да си изкажете мнението. Някои неща, които на мен са ми харесали, на вас няма да ви харесат и обратното. Така че това няма това ревю някаква цел за обективност. Не претендирам за такава и съм работил по някои от книгите, това е важно да се отбележи. Редактор съм на Ярост и на Финална надпревара, така че ще се опитам да обясня защо ги позиционирам там, където ги позиционирам и защо ги харесвам. Разбира се, при положение, че съм се хванал да работя по тях, очевидно е, нали, че виждам голяма стойност на самите произведения, но разбира се, това може да се приеме като субективни пристрастия, може би наистина е така, нека всеки сам да си прецени. Така, без да губя повече време, минавам към самите книги. Класацията е разделена на 5 категории, като това, че една книга се намира най-високо в нея, не означава, че тя е перфектна. Книги и игри, които също имат някакви проблеми, ще попаднат там. Нищо не е перфектно в крайна сметка, но за да стигне до там, трябва да има някакви наистина големи стойности. Голяма стойност, големи предимства, нещо, което според мен ще остане. Тази книга ще се чете и занапред във времето или допренася по някакъв новаторски начин в развитието на жанра. Това са книгите и игри, които ще попаднат там. Въпреки че някои от тях си имат проблеми, има неща, които не ми харесват вътре, но ще опитам да обясня каква е стойността им. Съответно, най-долната категория кошче, честно казано, не бих я кръстил така и други заглавия биха попаднали вътре, но 2025 година за мен редефинира какво е дъното на жанра. И в момента там ще попаднат неща, които за мен са абсолютно нечетими като крайно изживяване, въпреки че те могат да имат също някакви достоинства вътре, но на мен са ми така създаде усещането за загубено време или за съжаление някой от тях дори, както се казва, болима мозъка след като ги прочита. Като специално вътре попадат неща, за които моето усещане е, че има много процедурна генерация вътре. Дали това е така или не мога да кажа. Това е спекулация, приемете я за такава, просто лично предположение и нищо повече. Отново, нека всеки да прецени. Така. Разреши мистерията Трансилвания Експрес. Тази поредица за мен така и не израсна до някаква особена висота. Има интересен свят. Чисто сюжетно случките са що годе интересни, но за мен има големи проблеми като книга-игра. Не предлага
интерактивност особено много. Въпреки че това са случаи, които се разследват, можеше да се сложи поне някаква опция на читателя да опита да разгадае какво се случва тук, там има някаква наченка за това, но тя всъщност не води до нищо, не води до реални разклонения. И в крайна сметка също не съм особено доволен от превода. Мисля, че доста е загубено вътре като игра на думи. Хумора не се е предал достатъчно добре. Това е доста трудна за превеждане книга, така че не бих винил твърде много преводача, защото наистина някои неща трудно ще минат от един език на друг. Но като цяло има какво да се желае и за мен тази поредица и в частност тази книга остават в графа OK. Не мисля, че е някакъв проблем да се четат от деца. Не са лоши книжки, но това е техния максимум в моите очи. Землянинът. Землянинът е една от най-експерименталните книги и игри в новата вълна. Тя вкарва много механични иновации, вкарва може би най-голямата разлика от това с какъв клас герой играеш, като изцяло геймплеят е различен с различните класове. Първо като сложност, второ като какво можеш да правиш вътре, трето какви сцени ти се откриват. Книгата играе много сложна за реализация, изпълнена е много добре като гейм баланс и механики. Не мога да кажа, че е счупена. Мисля, че тя ще остане като някакъв значим пример за книга-игра и с тези свои механики любопитно издание, което ще се говори за него още много напред във времето. Има проблеми със сигурност. Книгата не е завършена, тя е началото на поредица. Кой знае кога ще видим и дали ще видим следващите части. Литературата има много какво да се желае. Има проблеми с хомогенността вътре. Започва с един стил, приключва с друг, което е нормално, защото е писана в много дълъг период от време. Мисля, че 7 години каза автора. Но въпреки това, въпреки всичките негативи за мен, тази книга-игра отива в най-горната категория. Като нещо, което е наистина много любопитно, излязло през изминалата година и препоръчвам да се запознаете с него. Особено за тези, които харесват сложни книги и игри. Така, продължаваме с Самотния вълк 9, Котела на страха. Накратко, моето мнение за тази поредица е, че тя е окей. Има що горе интересен свят, но доста генеричен. Историята е едните са много добри, другите са много зли и няма някаква кой знае каква литература вътре. Самите сцени са сравнително телеграфни. Играта повече играе теб, отколкото ти нея. Особено в по-късните части на дадена поредица. Това е Магна Кай поредицата, която започва от книга 6 нататък. В един момент много голяма част от ситуациите се разрешават от само себе си в зависимост от това какви умения имаш. Специално в баланса на тази книга игра има една прословута битка вътре, която каквото и да правя нямаше как да мина честно, т.е. трябваше много късмет. При честна игра всъщност загивам в нея. Има проблеми генерално в баланса на поредицата. Като цяло за мен тези книги и игри никога не са лоши, никога не са слаби, но не мога да оценя култовия им статус лично като читател. Виждал съм много по-добри неща и като история, и като игра. И за мен те попадат обикновено в категорията окей, като има и някакви проблясъци. Някои от тях могат да се класират по-нагоре, но конкретно тази е средна хубост, така да кажем, за Самотния вълк. Котелът на страха. 9-та книга. Мистерията царична. В един момент, първоначално наистина имах много слаби очаквания за нея. В един момент ми се стори, че всъщност тя ще ги надскочи значително. Така започна, що годе е интересно, но след няколко наброя разигравания и блъскания в стена и много сцени, които четеш един епизод, казва ти се едно нещо, четеш следващия епизод, казва ти се точно обратното.
Трябва да имаш точно конкретен билд, разпределение на героя, какъв да бъде, за да стигнеш до някакви по-интересни части от нея. При честна игра просто многократни сблъсквания с стена и безмислици вътре в нея. Тя попада за мен в категория Brain Damage. И мисля, че имаше потенциал за повече. Не знам дали е писано от човек или не е писано от човек, но много неща вътре просто бяха безмислени за мен. Финална надпревара. Това за мен е една от най-стойностните в спортно отношение книги и игри. Такъв детайл към спорта не мисля, че има в друга книга игра. Наистина изглежда като нещо, което е написано от човек, който добре познава, знае за какво говори. Много сериозна тематика, изборите вътре са всичките интересни. Присъствах на четене с човек, който разбира също повече от жанра и следи редовно формула. Автора също се е състезавал, картинг състезател е. Има понятие много дълбоко от нещата и мисля, че се личи. Тази книга има минуси. Според мен така страничната история литературно не успя да се развие достатъчно добре. Изказа си остана така суховатичък, за разлика от по-интересния, по-саркастичен стил, който беше в борбата на елита. Тоест, чисто литературно мисля, че тази книга игра изостава от другите произведения на автора, но заради стойността си като игрални механики, като цялостен баланс, интересни избори, най-вече това е най-важното, тя си ги имаше още преди редакция. За мен тази книга игра се нарежда в най-горната категория и за мен ще остане една от най-читавите спортни книги игри, чисто като такава. Ако не си падате по спортните книги игри, разбира се, едва ли ще ви допадне толкова много. Продължаваме с Силата на избора. Това е втората книга от поредицата Приключения в училище. Тази поредица за мен е изненада, честно казано. Никак не харесах така агресивния маркетингов подход. Очаквах нещо много генерично да бъде вътре съдържанието. Всъщност мисля, че книгата е супер окей за деца, има много приятен стил. Приятно илюстрирана е и съответно изборите според мен ще бъдат наистина интересни за децата на тази възраст, особено на 3-4 клас деца, може би малко по-малки също. Съответно, не мисля, че това ще им промени живота и те наистина ще имат чак толкова силна нравоучителна стойност, но мисля, че са едни такива делнични приключения, по-различна от повечето от останалите книги и игри. Няма някаква приказност вътре или някакъв героизъм. Просто една приятна детска книжка, която за мен изненадващо, но вече една истинска приятна изненада и към следващите части от поредиците имам по-високи очаквания, влиза в категория добра книга. Следващата книга игра е нещо, което така вложих много усилия, за да успея да го прочита до край. Пътя към златния портал. Това е отново така книга игра с много агресивен маркетинг, която се опитва да... тук ни е казано, нали, колко обучителна ще бъде тя за децата, каква стойност има за финансовата им грамотност, нищо подобно не се случва вътре. Историята, всяка една сцена ми изглежда напълно безцелна вътре. Разделяш с герой 10 страници раздяла, след малко се срещаш пак с тях, радваш се, че си срещнал, после пак се заминават след 2 страници. Нищо не се случва вследствие на тези сцени. Просто не мога 100% да гарантирам, че това е AI, но ако това е писано от реален човек, мисля, че трябва някаква сериозна помощ да потърси. И това за мен е абсолютно за категория кошче. Може би на някой ще му хареса, но за мен и като игра, и като литература, въпреки че самият текст е четивен, резултатът е тотално... Чувствам се замаян след като чета тази книга. Предатели в космоса е следващата книжка. Тя е силно вдъхновена от компютърната игра Among Us. Мисля, че като
нещо, което е таргетирано към феновете на тази компютърна игра и мисля, че книгата е точно това. Мисля, че успява да постигне целите си. Структурата вътре е като на избери своето приключение, т.е. няма някаква система, само разклонения по избори, много често стигате до преждевременна смърт, изборите не са много информирани. Атмосферата ми хареса. Има загадки, които обаче нямат игрална стойност, т.е. вие ги виждате, може да си ги решите, но няма начин да се провалите на тях, няма вариант, в който примерно отиваш на различен епизод, ако не можеш да решиш загадката, т.е. те са просто там като някаква притурка, не са вързани добре към игралната част на играта. Колебая се между добра и окей, защото според мен е приятен детски хорор, но в крайна сметка мисля, че ще я сложа в категория окей. Има доста какво да се желая от тази книжка. За феновете на жанра, Choose Your Own Adventure, книги, игри, може би за по-големи фенове на Among Us играта, може да влезе в категория добра. И още следващата книга игра. Тя е сериозен претендент за Златна Никса по времето, което правя това ревю. Най-вероятно по времето, което вие ще го гледате, ще се знаят резултатите, но според мен ще спечеля. Съответно, мисля, че до голяма степен това ще е заслужено. Защо? Защото книгата игра има много интересна механика. Тя е наистина много сандбокс книга игра. Всеки един прочит и тя може да държи много прочити. Ще бъде напълно различен. Репрезентира добре турнирния жанр. Тотално различно от всички турнирни книги и игри, които сте играли. Литературно мисля, че е добре написана. Има чисто литературна страна, която развива героя. Там самата тя няма много игрална стойност, но за сметка на това пък обогатява приключението за хората, които искат това по-дълбоко потапяне. Могат дори да се пропускат според мен тези епизоди. Играта е много компонентна, има интересни избори, всичките битки се провеждат по що годе различен начин, имат различни механики, не просто какво се случва в тях. Мисля, че просто комбинацията от добра литература и наистина иновативна и читаво направена игра принася тази книга в най-горната категория. Продължаваме с Пътя на тигъра, Нинджа. Това е нулевата книга. Тя е написана от различен автор, мисля, че Дейвид Уолтърс се казва. И различен автор от тези, които са познати на феновете в България, от първа до шеста част. Излезли през старата вълна, всъщност само от трета до шеста излязаха тогава. Имах сравнително ниски очаквания, бях дочул, че тази книга не е на нивото на предните книги, тези, които са на Марк Смит и Джейми Томпсън. Всъщност тази книга ми хареса доста. Надмина ми очакванията, имам забележки примерно по курица, малко по превода и така нататък, но нищо кой знае какво. Хареса ми доста приключението, оказа се по-литературна, да, бърза литература, но пък за сметка на това много неща се случват, интересни неща, интересни персонажи. Цялата книга се развива по-сюжетно, т.е. не се усеща толкова като компилация между отделни случки, ами като един цялостен сюжет, който се развива. Съответно, кулминацията накрая ми хареса. Геймплейно беше добре балансирана, всъщност завърших на леко отрицателен живот. Най-накрая в финалната сцена загубих прекалено много живот, т.е. може да се каже, че не съм именно успешно, но се прочетах цялата. За мен това е един по-добър представител на западната школа и я препоръчвам. Влиза в категория добра, защо не е по-нагоре. За мен този тип геймплей, който е комбинация от по-така телеграфна литература и слепи избори, не само като геймплей, ами като книга, с много акцент на играта, но не е игра, която
ще те кара, нали, силно да се замислиш върху морални избори, върху каква дългосрочна стратегия да предприемеш, ами по-скоро сега дали да влезеш тук, дали да влезеш там, дали да се скриеш от някого. Самите избори не са ми толкова интересни, така да кажа. Самата литература не е нещо гениално, което да няма някакъв компонент, който да принесе тази поредица или тази книга в най-горната категория. Така, продължаваме с следващата книга, която е Проклятието на фараона. Тази поредица за мен е твърдо добра. Казва се Избери и завърти на Емили Хокинс. Те са книжки с така леки механики, не са точно тип избери своето приключение, по-скоро са по-линейни, въпреки това достатъчно разклонени, т.е. имаш по няколко различни пътя, по които да минеш, но генерално сюжет се движи в една посока. Пак може да има няколко различни края, някои по-добри, някои по-лоши. Има механики, които са свързани с шанс, с колело на късмета. Съвсем прилични книжки, добре илюстрирани, интересни приключения. За мен специално Проклятието на фараона е от по-долната половина от тези книги, но въпреки всичко все още това е една добра книга и препоръчвам тази поредица за мълчуганите. Продължаваме нататък. Една нашенска поредица, която е от известни влогари. Става въпрос за 99 дни. Първата книга е Изгубени в гората. Тази книжка много силно ляга на известността на една компютърна игра, която е 99 Nights in the Forest. Хлапетата играят много в Roblox. Съответно, това, което прави книгата е предимно да прекара читателите през култови сцени и персонажи, които са от тази игра. Не блести с някаква литературност, има така предположение, че текстът е генериран, не мога да кажа дали е така или не. Съответно, четивна е, няма кой знае какъв интересен геймплей, има някакви безмислици, намираш предмети, не ги използваш никъде. Такива работи. Като цяло имаш негативни краища, обаче може да объркаш тук там някоя ситуация. Има много какво да се желае и като литература, и като игра, но според мен за деца, които са фенове на тази игра и хващат тази книжка, книжката е окей. Това е максимума, нали, който може да се каже, но мисля, че е заслужен. Продължаваме с Убийство на Марс 4. Тази книга четах за първи път като кандидатура за призвание герой преди много години. После излезе като част от, мисля, че програма Култура, съответно в дигитална форма. Честно казвам, така и не ми хареса. Не ми харесва вътре логиката, като една детективска книга. Много е важен сюжета вътре, много са важни изборите, персонажите, диалозите. Тези неща според мен куцат вътре и като цяло, за съжаление, по-скоро я класифицирам като слаба. Продължаваме с книга от следващите, всъщност всичките, понеже те са хронологично подредени. Всичките са от Агамор 4 и списанието за книги и игри, ако някой от вас не знае. Първата е Въздушен патрул на Джордж М. Джордж. Четах ранен вариант на тази книга. Може би имам някакъв минимален принос, като върнал отзиви за определени проблеми вътре, но не мисля, че някаква радикална промяна има в произведението спрямо тази първоначална форма, която съм видял. Разбира се, препрочетах я после. Мисля, че поне 4-5 прочета имам вътре на книжката. Уникална атмосфера, много, много интересен стимпънк. Мисля, че много голямо завръщане на Джордж. За съжаление, обаче има много проблеми, които дърпат книжката назаде. Първо, играта във втората половина от книгата е предимно проверки. Т.е. там зависи какво сте направили преди това и какъв герой сте си направили. Нямате някакви много интересни избори във втората половина от книгата. Т.е. започва тя да играе в един момент, вместо вие да играете нея. Кулминацията е малко
Особено е чисто литературно, малко е увъртолетена, така да се каже, малко е трудна за разбиране, може би по-добре можеше да се обясни на читателя. Огромен потенциал, тази книга можеше според мен да влезе в най-горната категория, но проблемите, които има, я дърпат назаре и я дърпат до толкова, че да я смъкнат до добра. Така, следващата книга също е много интересна. Тя е И виж как небесата се разкъсват. За първи път прочетах тази книга игра като кандидат, като участник в конкурса Линденбаум на английски. Много интересна сюжетно, много интересен свят създава. Тя е сюжетно обвързана с една друга книга игра, която излезе по-рано в списанието. Приливи на хром, ако не бъркам, беше точното заглавие. Съответно, връзката е малко така, събитията се случват през огромен интервал от време, просто света е общ и едната книга води до другата. Като цяло са трилогия, надявам се да видим и третата книга на български. Мисля, че литературно постига повече от почти всички книги и игри. Много интересен worldbuilding, като цяло е добре написана. Мисля, че има известни проблеми при превода, но не е нещо критично. Игрално също е интересна. Има една концепция, че играеш с два различни героя, които малко трябва да се противопоставят един на друг, което може би не работи прекалено добре. Можеше да има малко повече игра вътре в книжката. Като цяло, може би малко ни достига, за да влезе в най-горната категория. Също я класифицирам като едно добро заглавие. Следващата книга е отново от списанието Лети цвете, лекичко фентази, така, алхимия вътре има, може би малко Хари Потър вайбс, романтика, детска романтика, леко приказен така свят, макар че има някакъв мрачен оттенък, той не е така истински дълбоко мрачен. За мен чисто сюжетно книгата не сработи добре, имаше лошо навързване на сцените, стигах до места, в които всъщност героите си говорят за някакви неща, за които аз нямам абсолютно никаква представа или може би дори не са случили при моя прочет. Изборите не ми бяха прекалено интересни, втората половина на книгата изцяло ме водеше за носа, т.е. на базата на някакви слепи избори в началото, оттам нататък приключението просто се развива без особен контрол на читателя. За мен тази книга, въпреки че имаше така доста радушен прием, някоя дори я гласят за Златна Никса, не знам, може и да спечели, ще видим. Към този момент нямам представа, нали, как ще бъде гласуването и реалното мнение на хората, но за мен тази книга е просто окей и това е някакъв максимум, има какво да се желае и литературно и игрално доста от нея. Дори в такъв жанр романтази, който не е точно, не съм пътник за този влак, мисля, че може далеч по-добре да се изгради като реализация. Така, продължаваме нататък. Все още сме в рамките на списанието Код за достъп. Това е една механично доста интересна книга-игра на Картача. Това е неговия дебют. Механиките вътре са уникални и работят. Работят доста добре. Литературата е на заден план. Тя е по-скоро штрихова игралните механики. Въпреки това има изградена история, има някакъв сетинг, който може да бъде доразвит в по-нататъчни приключения. Не е лош, така лека фантастика. Колебая се за тази книга между добра и окей. Със сигурност литературната е обраност и залагането чисто на тежки механики, дългото провеждане на самите битки вътре, те не са точно битки. За мен е минус, защото не съм фен на този тип геймплей. За мен е по-скоро окей. Виждам как за някои хора ще бъде най-горе, виждам как за някои хора ще бъде най-долу и мисля, че това е абсолютно окей. Просто много зависи по какво си падате. Но за мен чисто така стоението
върху едни битки и изиграването им, до голяма степен базирано на шанса. Не е нещо привлекателно, има повече хамалогия и по-малко стойност от към геймплея, който аз обичам, който е всъщност избори, които ме карат да се замисля върху тях. Имат така някакво морално изражение, може би са по-добри за първи прочит, нататък не са толкова интересни, като знаеш последствията, но такива по-механични избори не ме блазнят толкова много, особено когато е нужно да работиш много върху това битките да се случат. Не е улекотена система, по-скоро такъв тип избори предпочитам да правя в компютърни игри, а не в книги игри. Може би заслужава добра, но нали, по моята лична класация е в категория OK. Продължаваме с Самотния вълк, защото миналата година излезаха 2 книги игри от тази поредица. Съответно, книга 10, Тъмниците на Торгар. Бях чул, че е една от най-добрите от Magna Kai сериите. Тази книга минах почти транзит през нея, почти навсякъде уменията ме спасяваха. Всичко на всичко минах 2 битки, едната от които свърши на първи ход, втората беше кратка и въобще нямаше никаква драма в нея и изведнъж стигнах до края на приключението. По-скоро бих казал, че тази книжка беше по-разочароваща, но въпреки всичко окей. Не беше неприятна за игра, имаше така тук-там интересни персонажи, имаше развитие на сюжета, но никаква дълбочина отново на литературата, на геймплея и не ми създаде някакво вълнуващо приключение, така че отива в категория OK. Следващата книга е отново от поредицата 99 дни, Изгубени в гората. Всъщност, извинявам се, това е Последите на изчезналите, втората книга. Тук вече се отклоняваме много сериозно от сюжета на играта. Започва да се развива един сюжет с детектив. Вече фантастичният свят се разглежда като някакво по-различно един вид измерение или аспект на цялата история. Изведнъж стават много по-сериозни нещата от книга, в която тичаш в гора, събираш пръчки, тагони, елен. Амбициозно оценявам нали, амбицията на това нещо, обаче според мен реализацията е сравнително слабичка от към геймплей. За съжаление геймплея дърпа дори по-назад, стават по-линейни нещата, изборите стават фиктивни, имаме само един край накрая, т.е. извинявам се, имаме по-различни краища, но преди това е изцяло линейно, всичките разклонения се събират без никакъв ефект и в крайна сметка крачка назад. Много генерично ми е отново всичко и мисля, че заслужено е в категория слаба. За мен лично. Респективно с тази амбиция и с малко повече по-добре направена игра и с по-добре написана литература може да отиде в категория добра. Идеята като цяло е стойностна, но реализацията според мен не стигна много далече. Така, продължаваме с книга, която е от списания Алфа и Омега. Аз всъщност съм я чел в дигитален вариант. Златото на Либин. Тя е на Алан Шарп. Алан Шарп е много добър писател за мене, но той експериментира в различни жанрове и някои повече му се получава, други по-малко. Като хорър жанра определено му е най-силния. Тази книга не е в този жанр. Съответно, тя е уестърнче. Хареса ме, мисля, че е добре завързана история. За тези, които не познават книгите на Алан Шарп, в тях играта е много на заден план. Имат само няколко избора, доста от тях в крайна сметка водят до сливания на сюжета, т.е. нямаме много различни краища. По-скоро можем да ги наречем интерактивен роман, но самата стойност на литературата вътре издига тези книги и игри на високо ниво за мен. Със сигурност Алан Шарп има книги и игри, които биха влезли най-високо в личната ми класация. Например, Барабана на смъртта, Острова на бродещите мъртви. Има и други негови, които харесвам.
които съм чел на английски, или за съжаление в не особено удачни преводи. Тази книжка е в категория добра, има проблеми и по превода, но като цяло интересна история и определено бих я препоръчал. Следващата книга е пак негова, Гробницата на Аменосис или нещо подобно се казваше. Ще ви излъжа за името в момента и не ми е толкова лесно да го прочита по време на това видео. Но тук нещата не са получили много добре литературно за мен. Всъщност един от най-лошите грехове за една книга беше сравнително скучно самото приключение. Не ме грабна. Става въпрос за така на египетска тематика, за изследване на гробници с някакъв мистериозен ефект. Просто самото приключение, според мен историята можеше да бъде по-интересна вътре и е от по-слабите неща на Алан Шарп, който въпреки това го класифицира в категория окей. Кървав сняг е на Бранимир Събев. Тя първоначално беше победител в един онлайн конкурс. За мен книжката беше по-скоро приятна със своята непретенциозност. Литературата просто штрихова героите като едно дефилиране на противници, които се появяват пред тях. Няма някакъв дълбок сюжет вътре, няма опит за такъв. Не, че е неуспешно постигнат, просто е много така повърхностно цялото нещо. Играта работи, също е много елементарна, нали, като механики вътре, битките и така нататък. Като баланс ми е окей. Мисля, че Бранимир Бранко има по-добри неща. Просто е нещо, което е така направено лековато, без много усилия, без много претенции. Получило се окей. Има примерно случаи с негови книги, които примерно много натоварва механиките. Това не е такъв случай. Мога да я препоръчам да прочетете тази книга, но за мен е просто в категория окей. Успява в това, което цели, но просто не цели нещо, кой знае какво. От моя гледна точка, съжалявам, нали, не искам по някакъв начин да омаловажавам труда, всеки може сам да прецени и не съм говорил с автора какви амбиции си е поставил за книгата. За мен е просто окей. Сина на пустинята. След Вечния войн очаквах някаква печална реализация, честно казано тук. Сина на пустинята 2, разбира се, говорим. Бих казал, че тази книга за мен беше по-скоро окей. Има едно линейно приключение, вътре сцените са прилични, много телеграфни, играта страда от проблеми по баланса, системата естествено е много, много базова, няма нужда, нали, някаква сложна система да се прави, просто не създава някакви, кой знае какви интересни избори. Въпреки това, за мен беше окей приключението. Много така обрано литературно. Знаем, че Робърт Блонт може да се справи много по-добре, много по-забавен стил може да постигне много по-дълбока литература. Това нещо го няма. Не се търси, телеграфно е. Прочетете я, вижте как ви се струва. За мен е в категория окей, като честно казвам очаквах да е дори по-слаба, защото предните книги и игри на Блонд, които излязаха от новата вълна, говоря за последните години, бяха надолу. И последно Луска. Това е нещо, което много хора от вас биха определили за нечетимо. Много експериментаторски стил вътре има. Предадено е през погледа на динозавър, написано така, както би го написал динозавър, или не знам каква точно е идеята. И се едно ще се чете от динозаври. Един вид като бял стих се развива цялото нещо. Нямаме цели изречения вътре. Предадени са едни емоции, едни базови сетива, на базата на които трябва да се правят такива иначе интересни решения за оцеляването на този динозавър в главната роля. Има интересна идея за система, която за съжаление има проблеми по нея.
Като цяло, защо тази книга не е в най-долу в тази класация? Защото има интересни идеи чисто механично, има интересни идеи чисто повествователно, ако беше написана по нормален начин и ако тази система беше леко управена, тази книга съвсем спокойно можеше да е тук в категорията добра. Но реализацията е така на доста ниско ниво, чисто експериментално произведение, но все пак оценявам, че вътре има някакъв опит за нещо ново, за за един по-различен начин да се направят нещата. И честно казвам, не съжалявам за времето, което отделих да я прочета. Беше сравнително кратка. За много от вас тази книга ще е Brain Damage. Така че имайте си едно на като я почвате, но пък ако искате да видите нещо различно, вижте. Това е всичко от мен. Това е моята класация. Ще ми е интересно да видя вашите и да чуя вашите. Ще сложа линк с хронологично подредените корици, така че можете лесно да направите своя класация и да споделите с когото решите. Кои са за вас наистина добрите книги и игри от изминалата година, кои са слабите, как ги оценявате. Благодаря ви, че бяхте с мен. Това е всичко. Аз бях Ауторо и до следващия път.